искам да прочита едно слово, което се намира в Битие 16 глава. Ще прочетем цялата, тя е много кратка, 16 стиха. А Сарая, Битие 16, да. А Сарая, жената на Аврам, не му раждаше деца, но като имаше слугиня египтянка на име Агар, Сарая каза на Аврам: виж сега, Господ не ми дава да раждам, моля ти се, влез при слугинята ми, може би ще придобия дете чрез нея. И Аврам послуша това, което каза Сарая. И така, след като Аврам беше преживял 10 години в Ханаанската земя, и Сарая, Аврамовата жена, взе слугинята си Агар, египтянката, и я даде на мъжа си Аврам да му бъде жена. И той влезе при Агар, и тя зачена, и като видя, че зачена, тя започна да презира господарката. Тогава Сарая каза на Аврам: заради тебе ми дойде тази обида. Дадох слугинята си в твоите обятия, а като видя, че зачена, започна да ме презира. Господ, нека съди между мен и теб. И Аврам отговори на Сарая: ето, слугинята ти е на твое разположение. Да прави с нея както намериш за добре. И така Сарая се отнасяше зле с нея, така че Агар избяга от нея. Но ангел Господен я намери при един воден извор в пустинята, при извора на пътя за Сур. И каза: Агар, слугиньо на Сарая, откъде идваш и къде отиваш? И тя отвърна: бягам от лицето на господарката си Сарая. И ангелът Господен каза: върни се при господарката си и се покори под властта й. И ангел Господен и каза още: ще увелича потомството ти до толкова, че да не може да избори, да се избори поради своето множество. И после ангелът Господен и каза: ето, ти си заченала и ще родиш син, да му дадеш името Исмаил, защото Господ ти чу в скръпта си. Той ще бъде между хората, които като див осел, ще вдига ръката си против всеки и всеки ще вдига ръката си против него, и той ще живее независимо от всички ти си братя. Тогава Агар даде на Господа, който и говореше това име: ти си Бог, който вижда. Защото каза: нали аз видях тук онзи, който ме вижда. Затова този кладенец бе наречен Вир Лахай Рои. Ето, той е между Кадис и Варат. И Агар роди син на Авраам, който наименува, като наименува сина си, роден от нея Исмаил. И Авраам беше на 86 години, когато Агар му роди Исмаил. Амен. Малко дълъг пасаж от Божието слово. Днеска темата преди молитвата ни заедно е: Бог, който вижда всичко. На много места в Божието слово Господ разкрива своите имена. И знаете ли, Господ разкрива своите имена не случайно, не просто е така. Господ винаги разкрива своите имена по време на криза, по време на трудност. И това е един от моментите на трудности, моментите на криза, в които Господ разкрива едно, само че аз предполагам всички знаем, че Господ има много имена. Йова Рафа, Йова Рохи, Господ е мой пастир, Йова Мака, Йова Циткено, и така нататък. И това е едно от имената на Бог, Йова, Елрой, Господ, който вижда всичко. Но нека да започнем от четвърти стих, няколко разсъждения, които няма да бъда много дълъг. Четвърти е стих, започнем от него. Идеята на Сарая, преди да бъде Сара, беше по принцип много добра. Да има потомство. Нали, по един или друг начин, да има потомство, което е нейно. Да получи син. Но знаете ли, времето и начина, по който тя поиска да го направи това нещо, не беше правилен пред Бога. Всеки път, когато аз взимам нещата в мои ръце, в моя контрол, прибързан, всеки път, когато се опитам по някакъв начин да хвана ръцете на Бог и да му кажа: Господи, работи ти така, както аз искам на това, на моето време, по начина, по който аз искам, Господи. Знаете ли, 100% всеки такъв път завършва с провал. Завършва по начин, който не е добър. Защото преследването на моята воля винаги води до провал, винаги води до загуба. Всяко нещо в Бога и Неговата воля има място и време, когато то се изпълнява. Ако аз се опитам
да го подбутна малко повече, най-вероятно ще сгреша. Понякога си мислим, че Господ закъснява, но Господ винаги прави нещата на Неговото време. Понякога се молим и си казваме, Господи, не е ли Твоето време сега това нещо да стане? Обаче Господ вижда всичко. И Господ знае, че може би това време не е най-подходящото време. Насърчаваната, братко, насърчаваната, сестро, търси Божието време за твоя живот. Защото Божието време за твоя живот е най-доброто време, което ти можеш да търсиш. Да, ние си понякога по начина, по който ние, нали, искаме да стане по нашия начин, все едно казваме, Господи, моята воля и моята мъдрост е по-добра от Тебе, Господи. Обаче Божията воля и Божието време е най-доброто време за всеки един. Знаете ли, когато аз търся моята воля, аз имам загуба. Когато обаче чакам Божията воля, тогава имам победа в моя живот. Преминаваме на 6-я стих. Крайна сметка те се скарват, защото се поражда този спор между Агар и между Сарая. Виждаме, че Агар избяга, защото Сарая се отнасяше зле с Агар. Решението на проблемите ни не се получават, когато ние бягаме от тях. Божият принцип за нашите проблеми е ние да срещаме проблемите лице в лице. И понякога да срещнеш проблема лице в лице е много трудно. Колкото и да звучи много така, нали, смело, нали, ще срещна проблема лице в лице, когато срещу теб излезе Голиат, почваш малко да се притесняваш. Почва малко да има в тебе, в мене борба. Обаче решението на, може би, много голям процент от нашите проблеми в живота ни е когато ние ги срещнем лице в лице. Когато срещнеш греха лице в лице. Когато срещнеш проблема с твоя брат или с твоята сестра лице в лице. Даже с твоя съпруг или съпруга. Когато срещнете проблема директно. Това е, може би, 90% от решението на абсолютно всеки проблем. Ти да го срещнеш лице в лице. Тя, за съжаление, обаче не пожела да срещне проблема лице в лице и избяга от Сарая. Благодарим на Бога, че това беше сякаш част от това, което Господ искаше да покаже на Агар. В 7 стих виждаме няколко неща. Първо, ангел Господен я намери при един воден извор в пустинята при извора на пътя за Сур. Искам да ти кажа днеска, че никога няма да се твърде загубен за Бога. Дори да отидеш на края на света, Господ винаги ще има силата и възможността да те върне обратно. Както Исус говори за онази притча за изгубената овца, която беше част от стоте, само че се отлъчи. И Господ каза, остави всички други и отиде да търси едната изгубена и я намери. Подсетих се за тази притча на Исус в една тук сучка преди 2 седмици в моя живот или по-скоро в живота на кучето ми. Прибирам се една вечер и моето куче го няма. Отворен е, нали, портала, една голяма врата и кучето го няма. А то е малко непослушно, моето куче. И почвам да го търся, почвам, нали, в главата ми да си мисля къде ще отиде сега, ще пиша там, ще пиша на този, нали, да ми помогна да го издирим къде е това куче. И излизам от вкъщи и чувам как един човек 100 метра от мене на един мост каза, тук има едно хъски. А моето куче, което се казва Сиси, влязо в реката и не само влязо в реката, ами и са затънал в реката. И не може да излезе от реката. Отидах с едно друго момче там. Бе голямо преживяване беше, докато я измъкнем, връзка около врата, дърпа и то на нагорнище я дърпаме, тя тежи 40 кг това куче. И беше много, много трудно. И крайна сметка, тя уморена от сигурно
4 часа е стояла вътре, защото когато излезеше, трепереше абсолютно цялата. И прибирам се, влизаме, нали, в къщи, седим долу и тя пи вода, нали, вече се възстановява така от трудността, нали. И казах на жена ми, към, виж как всичко това, което, нали, ние направихме да измъкнем това куче от тинята, това нещо Исус направи за всеки един от нас. Бяхме затънали в тинята, изгубени, умърсени. И само искам да ви кажа, че това не е точно река, а това е място, където цялото село се изхвърля водите. От перални, от туалетни и така нататък. И е още по-неприятно, както за самото куче, така и за мене. Но изказвам, ако аз го направих това нещо, то за Исус няма никаква спирка и по никакъв начин той да се спре, че да може да те изкара, независимо от каква ситуация ти се намираш. Словото каза, че той я намери. Представете, нали, за да намериш нещо, означава, че ти го търсиш. Господ е търсил агар, както Господ търси всеки един от нас, когато се заблудим понякога от пътя. Бог винаги ще те намери. И словото каза, че тя беше в пустинята. Господ винаги ще те намери. Дори да си в най-голямата пустиня в твоя живот. Господ винаги ще те намери. Никога няма да си твърде изгубен, за да може Бог да те намери. Второто нещо е, че Той иска не само Той да те намери, но и да те върне да стоиш в правилния път пред Него. Словото казва в 9 стих, ангела Господен ни каза, върни се при господарката си и се покори под властта й. Тоест, Господ иска да те върне обратно, чрез какво? Чрез твоето покорство, чрез твоето послушание. Когато си мисля за тази изгубена овца, която Исус намери, може би, нали, той е сложил на рамените си, може би защото е била наранена, може би защото е била изморена, може би не е искала и да се върне обратно. Но Исус я хваща, слага я на рамените си и я връща обратно. Покори се, послушай Божия глас, когато Той ти говори. Защото най-правилното място за теб и за мен е в Божия път. И когато изпълниш всичките тези неща, знай, че има благословение след това. Словото каза, ще увелича потомството ти до толкова. Да, тук става въпрос за Исмаил, нали? Знаем как се развиват всичките неща после в историята, но да вземем тези принципи в нашия живот, е, че дори когато сме твърди изгубени, Господ ще ни намери. Когато ние го послушаме и се върнем в Неговия път и послушаме, имаме покорство в живота ни, то резултата е, че има благословение. И 13 стих, тази криза, в която тя беше изпаднала, бременна в пустинята, тя даде това име на Бог. Бог, ти си Бог, който вижда. И това, което можем да вземем, това е, Бог вижда, ако виждам в нашия живот, Господ вижда проблема в твоето семейство. Господ вижда проблема в твоята работа. Вижда проблема с приятелите ти, може би с децата ти, може би с съпруга или с съпругата. Но тези думи дойдоха към мене, когато нали, си мислях за това какво да проповядвам. Ти си видян. Ти си видян от Бога, братко и сестро. Господ не си затворил очите към тебе. Напротив, ти си видян от Бога. Не си забравен. Господ не те е подминал. Господ вижда и работи за твоето избавление, обаче знаете ли кога? На точното време. Когато дойде времето на Бога. Искам да прочита няколко стиха и ще приключим, за да можем да имаме време на молитва. Изход 3:7. И рече Господ, наистина видях страданието на людите ми, които са в Египет, и чух вика им поради настойниците им, защото познах неволите им. Ето, отново едно доказателство за това, че Господ вижда, Господ видя страданието. Той го видя. Понякога Сатана може да ти казва, че Господ не те вижда. Че Господ вижда всички други, но не вижда тебе. Обаче ето виждаме тук, и стиховете, които после ще прочетем, Господ вижда всичко.
ти си видян от Бога. Четвърто царе, 20 глава, 5 стих. Върни се, та кажи на вожда на моите люди, люди Езекия, така казва Господ, Бог на баща ти Давида. Чух молитвата ти, видях сълзите ти. Ето, аз ще те изцеля, след 3 дена ще влезеш в Господния дом. Ето, думите, които Господ даде към Езекия, когато беше болен. Господ видя сълзите ти. Господ вижда твоите сълзи, братко и сестро. Дори когато никой не ги вижда. Когато ти плачеш възкришната си стаечка, Господ вижда твоите сълзи и ще ти изцели на точното време. Псалм 32, 8 стих. Псалм 32, 8. Аз ще те вразумя и ще те науча, ще те науча пътя, по който трябва да ходиш. Ще те съветвам, като върху теб ще бъде окото ми. Ето отново тук Божието око, че Господ те вижда. Господ вижда твоите пътища, Господ познава, когато ти е трудно, когато имаш... Една скоба ще отворя. Винаги ме прави впечатление историята, когато дъщерята на Яир му съобщиха, че беше починала. Каза се, че Исус чу това, което хората бяха казали на Яир. И аз тогава, когато го четах това, така Господ ми даде да разбира, че всеки път, когато може би дяволът атакува или колегите на работата нараняват или някой те наранява, Господ чува всичко това. Господ знае кога ти си наранен, знае кога ти е трудно. Господ вижда абсолютно всичко в твоя живот. Йоан 1:48. Йоан 1:48. Натанаил му каза, откъде ме познаваш? Исус в отговор му рече, преди да те повика Филип, видяхте, като беше под смокивницата. Ти си видян от Бога. Покори му се, стой в пътя му и ще има благословение в твоя живот. Господ не те е забравил, Господ не те е оставил. Ти си видян от Бога. Върни се просто при Бога и нещата ще се променят. Амен. Господа на благослови. Ще помоля брат Ивян, ако може да се включи в молитва, и сестра Нанка също отзад, ако може и тя да се включи с молитва. Ако някой друг чувства подбуждение от духа да се моли, нека да оставим духа да се движи. Амен. Святи Господи, моля те най-напред да простиш греховете на мен и на всеки един от нас, които сме тук, и на всеки един, който в момента, дори да не е при нас, било чрез интернет или по друг начин, отново е в молитва пред Тебе заедно с нас. Моля те, Господи, да ни осветиш и очистиш така, както освети и очисти Аарона и синовете му във времето на тяхното посвещение пред Тебе, за да можем да имаме достъпа до пресвятото място, там, където няма преграда между всеки един от нас и Теб. Там, където Ти от святото си обиталище говориш и изливаш слово на живот към всеки един от нас и подаряваш на всеки един бъдеще и надежда, от които отчаяно се нуждаем, защото без Тебе няма добро за нас, вън от Тебе няма никаква надежда и единственото, което би могло да срещнем вън от Тебе, това е нашата лична погибел. Но Боже, поглеждаме пред Тебе и прекланяме сърцата си, умовете и душите си пред Тебе. Към Тебе, който си извора на живот. Към Тебе, който имаш наистина превъзходни слова за всеки един от нас. Тъй както имаше и за Авраама, когато му се заклева в самия себе си и му обеща, че потомството му ще бъде неизборимо като звездите и многобройно като пясъка. Наистина, Боже, с вяра пристъпваме пред Тебе, знаеки, че в Тебе имаме това, което няма никъде другаде. Че с Тебе ще имаме онова, което никой друг не може да ни предложи. Много повече от онова, което искаме или мислим. Но, Господи, поглеждайки на всичко това, с благодарни сърца ние Те молим, направи ни да Ти бъдем верни до края и да устоим. Да устоим тогава, когато има изпитания, тогава, когато има трудности, тогава, когато има съблазни, тогава, когато отчаянието хлопа на вратата ни. И направи ни да не бъдем като Сарая, която погледна по-човешки и която
поиска изпълнение на Твоето Слово чрез собствените си дела. Сега, Господи, ние заставаме пред Тебе и Ти казваме да бъде Твоята, а не нашата воля и Твоето дело да бъде извършено в живота ни, а не нашето. Наистина, Татко, посвещаваме се пред Тебе и помогни ни така да устоим в този живот, че дори да надминем Авраама, защото Авраам не устоя, той не каза не на това изкушение, на това предложение, на този грех. Помогни ние да вземем поука и да устоим, да Ти бъдем верни до края, да почакаме и да видим изпълнението на Твоето Слово. И Господи, наистина Ти си Бог, който вижда. Направи и нашите очи да виждат, направи ни да бъдем подобни на Тебе, за да видим истинското изпълнение на Твоите обещания. Че това не са земни богатства, че това не са благата, които света предлага, а истинската победа, истинското обещание се изпълнява тогава, когато застанем пред Тебе в вечната слава. Тогава, когато бъдем част от небесната трапеза, тогава, когато имаме специално място, приготвено за нас там, в Твоето присъствие, в вечността, където няма да има скръб, плач, болка и всичко това ще трае до века и няма да има край. Направи ни да купнем за изпълнението на Твоето Слово и не да търсим нашето благо. Боже, с тая наша простичка молба ние се оставяме в присъствието Ти. И Те молим сега, Боже, във времето на тишина, времето на молитва, Твоят тих и нежен глас да говори на всеки един от нас и да ни изпълва. Тъй както изпълваше храма Ти във времето на Соломона, тъй както изпълваше скинията във времето на Моисея, нека, Боже, святото Ти помазание, онзи огнен стълб, слезе сега и да изгори сърцето на всеки един от нас и да гори вътре в нас, да запали една дълбока ревност за Тебе, един голям копнеж за Тебе и душата ни да бъде ненаситна, да се стремим постоянно, все повече и повече да бъдем с Тебе, Господи. Употребявай ни според волята и намерението Си. И сега, Боже, стоим пред Тебе и Ти казваме, че няма нищо друго, за което да ни е грижа, освен едно. И това е да бъдем с Тебе, Господи. И наистина да се изпълни Твоето обещание, Твоята воля. Защото когато Ти обеща на Авраама потомство, Ти не му го обеща, за да се прослави Авраама. Но Ти го обеща, защото имаше план за този народ и в този народ Ти искаше да се прославиш. Така и ние сега, когато Те молим, изпълни Словото Си в нашия живот, обещанията Си към нас. Ние не го казваме, за да търсим нещо лично за нас си, но ние го казваме, понеже купнежът ни е Ти да бъдеш прославен и изявен навсякъде около нас. Твоето име да бъде издигнато. Господи, моля Те в този миг от историята, в това кратко време, от което сме на тая земя, ние да изпълним това, за което сме тука на нея. Твоя призив, Твоето дело, нека те бъдат извършени в нас и нека Ти бъдеш прославен. И когато дойде време да има вечност и да няма край, ние да бъдем с Тебе там. В името на Господ Исус, алилуя. Амен. Че ето идвам при Теб сега, такива каквито сме, Божия. Ти виждаш не нашите сърца, виждаш, Господи, нашите души, виждаш всичко, Господи, всичко е огрято от Тебе. Ти си слънцето на правдата, Ти си истината, Господи, и живота. В Тебе, Господи, е, Татко, силата и мощта. В Тебе, Господи, всичко, Отче, Татко, съчетано в Тебе, Боже, и ние благодарим, Отче, че Ти си не си открил, Боже, Татко наш, слава да бъде на Тебе. Отдаваме Те на Тебе, Боже, Твоето величие, Господи, издигаме, Отче наш, сега, в този час. И Те молим и в името на Господа Исуса Христа. Отче, молим и Ти искаме да усетим Твоето присъствие реално, Господи, тук сега. Ние благодарим, че Ти си тук сега, защото си казал там, къде са събрани двама или трима, аз съм сред тях. Благодарим и Ти, Боже, за Твоите думи, които Ти казваме,
сказал си, които ти изрекал си чрез твоите уста. Благодарим ти, че те са да и амин. Те не се променят, защото сам ти не се миниш, Господи. Благодарим, Отче, слава на Теб. Сега те молим, Господи, нека живата вода Божия, Татко, да протече и да напоите, молим, нашите сърца и души в името на Господа Исуса Христа. Нека бъдем изпълнени, Господи, с Духа Ти Святий, Господи, сега. Когато Исусе излизаме от тук, Татко наш, нека бъдем, Господи, Татко Небесния Отче наш, изпълнени и осветени от Твоята светлина, озарени, Господи, сега. Помогни ни в името на Христа. Нови тайни разкривай ни, нови тайни Ти молим, Господи, откривай ни. Боже, молим Ти, Исусе, искаме да стигаме все по-нависоко, Отче, от Теб до Теб, Господи, Татко, Ти не води за ръка постоянно, Господи, удалечавай от нас и всички грехове, всички тайни, Господи, разкривай ни тайни грехове, откривай ни, очиствай ги, Господи, от нас, Исусе. Молим и в името на Христа, всяка дрипа, Господи, да бъде очистена от нас, Господи, искаме, Господи, Татко, Небесни Исусе, да бъдем облякани с Твоята бяла, Господи, дреха, която Ти облечени, която Ти дадени. Нека бъде, Господи, Татко Небесни, очистена и освободена. В името на Господа Исуса Христа да бъде освежена. Благославяме сега невястата Ти в тези времена. Благославяме, Господи, Татко, в това време всеки брат, сестра. Благославяме, Господи Исусе, всички, Татко, наши близки, Господи, които са Те. Искаме, Господи, да озариме ги. Искаме, Господи, Татко, Ти, Исусе, и тях да доведеш, да приведеш, защото си казал Словото Ти, Господи, е казал, Татко, не е казал, Татко наш, повярвайте, ще бъдеш спасен Ти и дома Ти. Не искаме, Господи, Татко, да го знаем само, не искаме само на думи, Господи, Татко, Небесни Отче, да го изказваме, но искаме, Господи, Татко, вътрешно, дълбоко в сърца да вярваме и същевременно да го виждаме, Татко, в реалност и в действителност. Затова Те молим и откривай, разкривай, Те молим, Татко, необходими Ти, Татко, пътища за Теб, път, Господи, който Ти направи. Твоят път, Те молим, отваряй, Господи, Те молим в това време за тези вкаменени, Господи, сърца. Искаме да бъдат освободени, Господи, от тези камъни, Господи, сега. Боже, Словото Ти е като, Словото Ти е като камък, е като чук, което струшава скалата. Затова молим Ти, Татко, Ти да предаваш точните слова, точните истински думи, Господи, чрез които, Господи, Татко, Небесни Отче, да се разрушават тези, тези, Господи, Татко, Небесни камени сърца и да се в Отче, Татко, предава от Твоята жива вода, от Твоята, Господи, виделина, да влиза, Господи, Те молим, Татко наш, там сега, помагайте, молим, за това. Господи, молим Ти, Божие, Татко наш, още си казал, че сме сол и Исусе, тук на тази земя. Затова Те молим, Боже, Ти помагай ни да бъдем истинска сол, Господи. Молим Ти, Татко, за това съдържанието, Господи, в нашите, Господи, Татко, Небесни Отче, Татко, сърца, да бъде, Господи, освободено от всичко, Господи, нечисто, от всичко, Господи, гнило, от всичко, Господи, което вреди, Отче, което горчи. Очиствай го, Татко наш, предавайте, молим, Исусе, от Твоята, Господи, сладост, от Твоята, Господи, Татко, милост, предавай от Твоята благост, влагайте, молим, Господи, Татко, Те молим, истинския плод на Духа Ти, който е, Господи, изграждай в самите ни сърца, изграждай го, Те молим, Боже, и помагай за това да се изявява в реалност, Татко наш, Ти помагай за това, благославяме, Господи, сега, всички
всички ни, Татко наш, да бъдем наново обновени, наново, Господи, Господи, Отче, Татко, въздигнати. Ти помагай сега за всички тези неща. Благослови ми, Господи Исусе, сега всички, Господи, Татко небесни, близки, Татко небесни, които не са чули за Тебе, молим Ти, Исусе, да чуват, Господи Исусе, Ти освобождавай пътя Тим, освобождавай, Господи, Татко, Те молим, Исусе, ушите им, Господи, учите им, Господи, ушите им да чуват, учите им да виждат Твоята истина, Господи, Ти помагай, която си сам, Исусе, Ти, работи и действай, Те молим, ние сме само инструменти в ръката на Святия Ти Твой Дух, помагай, Те молим, Господи, очиствай ни и помагай, работи, освобождавай и същевременно употребявай ни за Твоя слава и прослава, Господи Исусе Христе. Благодарим Ти, Татко наш, благодарим Ти за това, което вършиш и даваш, Татко Небесни, всеки ден и час. Благославим и невестата Ти, Господи, Отче наш, в тези времена. Молим Ти, Отче, Ти помагай, помагай и нея същевременно, Господи, наново, Исусе, Ти очиствай, Господи, Те молим и, Боже, очиствай всякакъв унил дух, Господи, очиствай всякакви, Господи, онези, Господи, Татко Небесни, нечисти, Татко Небесни, Отче сили, които, Господи, смущават Я, притесняват Я, всякакви, Господи, Татко Небесни, товари, молим Ти, давайте, молим от Тебе, сила нужна, Господи, в тези времена, помагай за тези неща, благослави ми, Господи, сега всички водачи на църквата Ти, на Твоята невяста, пастири, учители, дякони, проповедници, всички Твои служители, благослави ми ги, Отче наш, и молим Ти, Господи Исусе, всеки свободно да слуша Твоя глас, очиствай, Те молим, Господи Исусе, да можем и да виждаме Твоите стъпки и Твоите, Господи, Татко Небесни, Твоите, Татко Небесни, Исусе, ох, арабих на ръка, да слушаме гласа Ти постоянно, Господи, Татко, Ти помагай да следваме Тебе, Татко наш, благослави ми, Господи Исусе, сега всички болни, всички, Господи, Татко, нуждаещи се в тези времена, Ти знаеш, Господи, и физически, и духовни, Господи, Татко, небесни, духовна слепота, духовна болнота, Ти знаеш, Господи, как са, Татко наш, сега, благослави ми ги всички, Татко наш, благослави ми всички в дух, душа и тяло, помагай, Отче, за това, Татко, небесни обновление и за нужно съживление в църквата, в невястата Ти, Боже, днес, благослави ми, Господи Исусе, сега, всички, Господи, Татко, небесни, Отче, сега, да около, Господи, Татко, страната ни, държавата ни, благослави ми в тези времена, ето, Господи, Татко, наближава, Господи, Татко, небесни, великият, Господи, празник, Господи Исусе наш, когато да видим, да чуем за Твоето разпятие, помогните, молим, Господи, не само на думи да се чуи, помогните, молим, да разберат за това, Господи, повече и повече сърца, да се, Господи, Татко, небесни, отворят за Тебе, Боже, за Тебе, Господи, Ти помагай за това, благослави ми, Господи Исусе, сега всичко, що е, Господи Исусе, видимо и невидимо около нас, така да чуваме Твоята, Господи, Татко, видиме Твоите, Татко, небесни думи. Благослави ми, Господи, сега всичко, Отче наш, и благодарим на Тебе за всичко. Слава, слава, да бъде на Тебе, вечна слава. Благослави ми Ти и Те пиздигаме, Татко, над всички, Татко, други, Господи, Татко, небесни сили. Хвалим Ти, Татко наш, покланяме се на Тебе сега в този час. Величаем Ти, Господи, Отче небесни. Алилуя, амин.
Господи, радостни сме, Боже, в Твоето присъствие, Боже. Радостни сме, Господи, както онзи човек отиде и продаде всичко, що имаше да купи онази нива със съкровището, Господи. Защото знаеш какво има в нея, Боже. Боже, благодарим Ти за съкровището, което си Ти в нашия живот. Моля Те да дариш на всеки един да бъде пълен, Господи, с глас на радост, с глас на хваление. Ти да ни дариш на всички, Боже, облекло на хваление вместо Нюдох, Боже. Всички да се радваме в Твоето присъствие. Защото знаем, Господи, че ако Ти си от към нас, Господи, няма кой да бъде против нас, Господи. Господи, познаваме и се молим все повече и повече да познаваме височината, широчината, дължината на Твоята велика любов, Господи. Твоята велика любов, която изля чрез Святия си Дух върху нас, Господи. Моля Те да благословиш моите брати и сестри, тези, които са тук, тези, които ги няма, тези, които гледат. Благодаря Ти, че ние сме видени от Тебе и че Твоята воля е перфектната за нас. В името на Господа Исуса Христа, Боже. Амин, Господи. Амин, Господи. Преди да завършим с една последна песен, която е? Какво? Колко драгоцен, приятел, 166-та от песнарките. Предполагам, че повечето знаете, на 13 април сега тази събота, т.е. другата събота, ще има общоселска конференция. На 14 в неделя ще има отчетно събрание в църквата, така че всички членове е добре да присъстват. И на 21 април, това е неделя, от 5:30 ще има събиране на всички семейства в църквата, така че нека да хвалим Господа. Знам последна песен. По времето на която ще премине дискус за строежа на църквата. Yeah.